нещо общо с това. Но бяха славни танци. Танцувахме даже по улиците, сякаш имахме криле, а принцът е един такъв... Сиви блокове, панели, с паркинги отвред и коли нагъсто спрели, както му е ред. Тамо между два калкана първата целувка изживях, любовта и красотата пак аз там видях. Блокове на нощ щастлива, в комплекса мил, в живота няма само проза. Дали ще го видя пак? Едва ли. Но пък и всички идват в мола, а и да дойде, едва ли ще ме познаеш. Не съм се вписвала в обстановката. Ама с нощи как се вписах само, направо ги разбих. Стана тя каквото стана, не изравителна пепелашка. Оная, лошотия, шефката, направо ще е с руска за закуска. Само да разбере за обувките. Хе-хей, как ще разбере? На никой презум няма да му мине, че пепеляшка се осмилила, дай да се помисли за танци и забавление. Ама видя ли ги вчера? Как им замръзнах усмивките, като се появи уж непознатата. Браво на нея! Показа им истинска прелест и се пукнах от тях. А принца, как само я гледаше, не откъсна очи от нея. И какво като не е откъсвал? Много важно. Няма да я види никога повече. А и не чули, и тя си го знае, и да я види, няма да я познае. Ами, да измислим неща? Виж сега, той сигурно не ще дойде да пие кафе. И какво като дойде? Пепеляшка сигурно ще подрежда и чисти в склада, като всеки ден. Имам план. Ама ти луда ли си? Знаеш ли какви последствия